Знаеш ли, че можеш да покачиш стойностите на кръвното си налягане с цели 30 единици, 30, не 3, само защото го мериш грешно? Ето защо. Ами дори най-добрият апарат не може да компенсира лоша техника всъщност. Кръстосани крака може да покачат стойностите. Ръката виси във въздуха, още нагоре. Говориш по време на измерването, стойностите пак са горе. Потребяваш кафе, цигара или си физически натоварен непосредствено преди измерването, стойностите пак ще бъдат нагоре. Мъшет върху дрехата, пак лоша идея. Пълен пикочен мехур и това може да изкриви стойностите. Ако правиш всичко изброено до тук, най-вероятно стойностите на кръвното ти налягане няма да са коректни. Делото е просто. Седни спокойно, изчакай 5 минути, краката на земята, гърбът подпрян, ръката на нивото на сърцето, не говорим и правиме 2-3 измервания с интервал от 1-2 минути разлика. Защото високото кръвно налягане остава най-важният модифицируем рисков фактор за настъпване на сърдечно-съдови събития. Ето защо кръвното не е просто число и е много важно да имаме коректните му стойности. Ако искаш да разбереш повече как да го измерваш правилно и много повече детайли за проблема високо кръвно налягане, може да посетиш ето този мой видеоклип в YouTube канала ми. Вярвам, че ще ти бъде от полза. Весело лято!